Пет въздушни аса от националния клуб и ястребите на Румъния показаха своите умения в небето над Варна на връх празника на града 15 август. Начело на пилотите бе Джордже Ротаро. Във въздушната акробатика се включи и 23-годишната Андрея Банесаро, единствената дама в отбора на ястребите. Зрителите на шоуто имаха възможност да видят както солови изпълнения, така и обща хореография. Пилотите летяха на височина между 100 и 1200 метра, а скоростта на самолетите бе до 400 км в час. През тази година клубът на румънските ястреби навършва един век. През миналата година асовете от северната ни съседка са спечелили Европейското първенство по въздушна акробатика, а през октомври тази година ще участват в световното, което ще се проведе в САЩ.